Нали, Андрея, Варна Тролдаун 26-1 интермедиат. Штангичката. 20 кг острог. 20 кг от тази страна. 20 от тази. Щипки. Тежко ли си ще сложи? Не повече се сложи, чай се знам. Десет, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Старт! Три, 4, 5, 6, добре. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Едно, 2, 3, 4, 5, 6. Окей. Едно, 2, 3, 4, 5, 6. Добре, обръщай. Едно. Две. Ай, малко бързо обръщай. 3, 4, 5, 6. Добре. Едно. 2. 3. Айде, бата. Ай. 4. 5. 6. Окей. 2:20. Ай, хващай. Едно. 2. 3. 4. 5. 6. Добре. Едно. Две. 3. 3 минути. 4. 5. 6. Добре. Браво. Едно. 2. 3. 4. 5. 6. Добре. 8.
2, 3, 4. Добре. 5, 6. 4:20. Давай. Арон, чек. Айде. Едно. 2. 3. 4. 5. 6. Айде, бе, падай. Падай, добре. 4-40, айде, падай. Едно. 2. Айде. Минути 10. 3. Айде по-бързо, бате. 4. 5. 6. Айде сега се напали. Една минута имаш в това. Айде, давай бързи обръщания. Едно. Айде. 2. Айде 45 секунди. Айде, бате. 3. 4. 5. Айде, 30 секунди. Айде да го подобрим. 6. Айде, лягай. Лягай за първи. Айде. Бързи. Айде, 1. 20, аре, дайде. 2. 15, 3. 10, 4. 5. Айде, хващай за едно обръщане 2. Бързо. 5 секунди. Хващай. Хващай бързо. 3, 2, Едно. Добре. Стоп, стоп, стоп. 1. Едно. Снима ли тежестите? Добре. 20 кг. Давай. Така. Така. Почивай се. Седма минута, една минута е минала спокойно, имаш време, но може да почнеш да слагаш по-малко. Това до колко беше? 12? Да, 6 минути имаш, една е минала, остават ти 5 минути. 4:45 вече. Слушай, един опит искам да го направиш, да ти останат 3 минути за втория. Дай първия да го направим. До 9-та минута. Минута и половина ти остават. Така, да, там е добре ще. После ще ги снимам. Спокойно. Ще ги снимам после. Не знам, аз само моля да ги снимам. Първи опит на колко ще правим? 8-3 или 8-5? Да, 8-5. Защото после, за да скочим на 90, ще е много голяма амплитудата. Не знам. Така, 8:15. Вижда се, да. Слагам 8-5. Осем 45.
9 минути, брато. 3 минути ти остават. Еми, напана се. Направи повече бройки, нали? Браво. Обратно ти е на коленката. Колко време? 9:40. Имаш 2 минути и половина. Десет минути, брато. Да. Да. Моля? Направо 86-91. Добре. Значи няма време. Ей, човече, 11 минути, брато. Ай. Давай. Ай, 11 точно сега стана. 8-6. Добре. Айде, брато. Ей. Добре. Айде. 40 секунди имаш. Тия ги снимам аз през това време. 2,5. 25 секунди, човек. Не, Здравко, не. Здравко, Не пипай, не пипай. Не. Сваляй ги, само ги служи. 15 секунди. Евата. Спокойно. 48, 40, 50. 51, 52, 53. Ай! Давай! Дръж! Дай! Дай! Добре, успешен имаме на 86. 2,5. 0,5. Трябва да си направя да не се на майка. Тука. Десятка. 20. 20. Не, просто не ти стигна времето. Малко, още 10 секунди, ако имаш. 0,5. Леки, бебата. Да, 10 секунди. Петичката. 2,5. Спя. Виж, само не знам дали съм спрял вече.